Мобилни дъждове, снеговалеж и бедствено положение на много места в страната. Скъсана дига на река Струма застрашава село Струмяни и газопровода Гърция-България. Семейство беше спасено от срута на къща в Смолен. ГЕРБ обвини президента, че прави публични внушения за манипулиране на изборите. Президентът отговори, че внушенията се опровергават с мерки срещу манипулациите. Засилени мерки за сигурност в Вашингтон. ФБР предупреждава за готвени въоръжени протести на крайно десни. Ще успеят ли опитите на демократите да отстранят Доналд Тръмп от президентския пост? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Бедствено положение на много места в страната заради обилните дъждове и снеговалеж. Кално свлачище събори къща. 8-годишно дете е настанено в болница с тежки наранявания. Напрегната остава обстановката в Югозападна България. В община Струмяни е обявено частично бедствено положение. Подкопана е дига в река Струма. Застрашен е газопроводът с Гърция. В село Петърче е обявено бедствено положение. Стотици са наводнените домове. От най-критичните точки в страната включваме сега нашите репортери Величка Петкова, която следи от сутринта състоянието на затрупаните хора в ромския квартал в Смолен. Станислава Николова ще ни каже каква е ситуацията след компрометирането на дига на река Струма. А Гергана Гайдарова е в Софийското село Петърч, където река Блато излезе от коритото си. Първо към Смолен и Величка, там 11 души пострадаха след като кално свлачище събори къща в ромската махала. 8-годишно дете е настанено в болница с тежки наранявания. Останалите са пострадали по-леко. Причината са обилните дъждове, които валят трети ден. Вили, какво се случва в момента при тебе? Добър ден. От Смолян ние се намираме точно при разрушената от свлачището къща. Може би виждате зад мен и самото свлачище. Кълта е тръгнала късно с нощи около 10 часа и се е стоварила върху тази постройка. Пострадали са общо 11 души и, както и ти каза, едно дете е настанено в болница с по-тежки наранявания. Какво точно се е случило с нощи, предлагам да видим в репортажа. Късно с нощи тонове пръсти камъни се свличат върху къщата на семейство Райчеви, докато спят. Всичко се срути върху? Всичко се срути, да. Върху децата ми и върху мене. Зор беля да скарах и децата и мене. Кой ви помогна да излезе? Комшиите. Комшиите ни скараха от къщата и карахме моя на болница. 7 от пострадалите са деца. Едното от тях, 8-годишният Александър, има най-сериозни наранявания и е настанен в Смолянската болница. Другите са прегледани и изписани. Но ако не беше реакцията на пожарната, щяхме да имаме задушени хора в тази съборена постройка. Малко по-късно падна и стена на къщата до нея. Там пък затиснаха бабата и дядото, т.е. 11 станаха пострадалите от този инцидент. Пострадалото семейство остава без дом и временно е приютено в съседната къща. Да продължа, Румена, преди малко от община Смолен съобщиха, че ще осигурят общински жилища на хората, които са останали без дом. А тук валежите продължават. Повече от 30 литра на квадратен метър са вече те. Река в Барутин преля и наводни две къщи и склад. За щастие там няма пострадали. Ние продължаваме да следим обстановката тук. Това е от Смолен. Благодаря ти, Величка Петкова, за критичната ситуация в Смолен. Критична е обстановката и в Югозапада заради проливните дъждове през последните дни. Аварийни екипи и специалисти са на крак за отстраняването на проблемните участъци. Нивата на реките Струма и Места остават високи. В община Струмяни е обявено частично бедствено положение, където е подкопана дига в река Струма. Започнаха ли укрепителните дейности и каква е ситуацията в региона? Сега ще ни каже Станислава Николова. Добър ден! Добър ден! Високите нива на река Струма доведоха до ерозирала дига на река Струма при село Струмяни. Залети са земеделски площи. Водата стига в близост до газопровода, който, да уточним, не е газопровода за Гърция, а ведомствен газопровод, който захранва оранжериите около селото. Има ли опасност за него и хората в населеното място? Чуйте!
Работим от сутринта с напоителни системи съвместно, така че на този етап положението е овладено, няма материални щети и застрашени хора. Този участък извън урбанизираната територия. Опасно за газопровода има ли? За момента не, следствие на дейностите, които в момента се извършат с тежката техника. Ситуация в цяла Благоевградска област. Благодаря ти, Станислава Николова, за ситуацията, за критичната обстановка в Югозападна България. Улиците и къщите в Софийското село Петърч продължават да са под вода. И втората река в селото излезе от коритото си през нощта. Нивото на водата продължава да се покачва, а повече за бедствието ще разберем сега от репортера на място Гергана Гайдарова. Здравейте от може би единственото сухо място в последното денонощие в село Петърч. След като вчера в късния следобед едната река, река Сливнишка, излезе от коритото си и заля част от къщите в селото, през нощта другата река, река Блато, също е излязла от коритото си и е заляла другата част от къщите и улиците в селото. За щастие информация за пострадали хора няма. Но как е минала нощта тук и какви са пораженията, нека да чуем от един от жителите на село Петърч. Дори тази ситуация сега ме изненада, защото от сутринта с нощи съм бил до 12 часа, по-нататъка има едно прекъсване, в смисъл има отводнителни канали от другата махала, Хаджията, която е, и отводнителни канали, че тук е висока подпочвената вода и винаги имаме 2-3 канала, които ги обслужваме веднъж годишно, за да може да има пропускливост, да не залива там мазетта на хората. И с нощи не беше толкова водата, 12 часа бяхме с багер и 4 човека там на дигата да опитаме да спреме това прекъсване. Не можахме, не успяхме да спреме. В тях тук не беше така. От някъде просто не знам какво е съвпадението. Ситуацията, виждате каква е, просто реката, която е силно казано река. Няма корито, няма нищо и малко по-силен дъжд. Веднага нивото се вдига. Чухме кмета на село Петърч, както и един от жителите на селото. Както виждате и чухте и от тях, ситуацията тук е сериозна. Обяснението, че може би изпускането на трите язовира в община Костинброд е причинило и повишаването на нивото на двете реки тук. За щастие обаче, както казах, пострадали хора няма, това от тук. Благодаря ти, Гергана Гайдарова от Софийското село Петърч. Тежка обстановката и в Бургаско заради обилните валежи. За региона е обявен оранжев код. За опасно време стигна се до затваряне на пътища и евакуация на хора. Повече за ситуацията по Южното Черноморие вижте сега в репортажа на Давид Сукнаров. Рано тази сутрин датчиците, монтирани на река Маринка, сигнализирали за опасност. Нивото на водата в коритото се покачило заради обилните валежи и реката започнала да залива дворовете във вилното селище Черниците край Бургас. Нивото е повишено в червената зона. В момента хубавото е, че няма никакъв риск за жителите, защото тези 20 човека, които живеят в заливаемата зона, са евакуирани. Предупредихме ги още от 5:30, започнахме да ги събуждаме, за да напуснат домовете си. В момента има риск единствено за имотите. До момента общо 22 души са евакуирани от ниската част на вилната зона. Ако нивото на реката се повиши, има готовност да бъдат изведени и останалите собственици на имоти. Сред тях е и Димитър Колев. Аз съм притеснен за моя имот, тъй като съм преживел едно наводнение, две. Но като гледам сега, нещата не са толкова опасни, защото са изчистени каналите. Нормално, аз много често се случват тези заливани, които ги имам. Следят се нивата и на реките в цяла Бургаска област и най-вече на Ропотамо и Валека, които са сред най-рисковите. На територията на Бургаска област няма опасност за населени места. Има една точка към предителината на Созопо към село Равадиново заради новото вода е преляла над пътя. Там пътя е затворен, има обходни маршрути. Към момента няма бедстващи хора в региона. Няма и сигнали за населени места без електрозахранване. Скална маса се слече от дъжда тази сутрин на пътя Стара Загора Казанлък. Вода и кална маса затрупаха част от района на село Черганово. В момента се почиства пътното платно. Движението не е спирано, но се апелира водачите да бъдат особено внимателни. На 25 литра на квадратен метър е количеството на падналите валежи на територията на Старозагорска област. Най-много дъжд е валял в Павел Баня, 35 литра на квадратен метър.
Обилен снеговалеж има на прохода Шипка. Към момента няма ограничения в движението. Пътното платно от южната му страна е почистено и опесъчено. Машини на пътноподдържащата фирма обработват прохода. На връх Шипка има образувала се снежна покривка. Проходът е проходим само при зимни условия. Призовават се водачите да бъдат особено внимателни и да се съобразяват с скоростта, с метеорологичните условия. Рано тази сутрин затворен за движение беше прохода Хаимбулас. Колите и тежкотоварните камиони бяха спрени, за да може пътя да бъде почистен и опесъчен. Каква е ситуацията там към момента, ще разберем от репортерът ни Мирела Дончева. Здравей, Мирела! Здравейте! Рано тази сутрин се наложи прохода Хаимбулас да бъде затворен за движение, за да може снегопочистващата техника спокойно да почисти и опесъчи пътя. Тежкотоварните камиони и леките автомобили от северната страна, от към Велико Търново, изчакваха на място. Преди около час движението беше отворено за автомобилите до 12 тона в посока от Велико Търново към Стара Загора. Тежкотоварните все още изчакват на място, а пристигащите от Стара Загора към Велико Търново се пренасочват през прохода Шипка. Иначе от областното пътно управление в Велико Търново отчетоха сериозен наброй на водачите, които и този път навлизат в проходите, неподготвени за зимни условия с летни гуми. Чуйте още! В момента се обработват настилките изцяло в целия проход, но както виждате, снегът е и снеговалежът е обилен. Затруднява снегопочиства техника и основно тежкотварният трафик е пак отново крайно неподготвен за преминаване при зимни условия през прохода. Пълна трагедия е. Цяла нощ никой не е почистил 2 метра и сега се сетиха в последния момент почваме да чистим пътя, което е безмислено. Можем да стоим тук цял ден, най-вероятно. Ние сме с нови гуми, всичко сме си направили както трябва, обаче някой не е си гледал работата за това. Отворени за движение са всички пътища на територията на област Велико Търново. 60 машини са мобилизирани в снегопочистването по републиканската пътна мрежа тук. Мирела Дончева от снежния Хаимбулас. И в София има наводнени квартали. Става дума за северните райони около Нови Искър. Най-много подадени сигнали, над 60 има от бившите села Требич, Мировене, Житен и Волуяк. Все пак в района няма сериозно бедстващи хора или евакуирани и не е обявено бедствено положение, каза рано сутринта столичният кмет Йорданка Фандъкова. Критично става подхода на Требич от към околовръстното шосе. Там и в момента е ограничен достъпа на автомобили. Повече сега от Карина Караньотова. Екипите на пожарната цяла нощ са правили диги в квартал Мировяне и са следили нивата на реките. Въпреки лекото понижение, все още има много наводнени участъци. Десетки дворове и мазета са заляти. Къщата на Цветанка Трайкова е пълна с вода още от вчера. И сутринта, като станах, беше пълно с вода. Вчера обаче изтече се водата от тук, изтегли се, но нощеска пак от 1,5 пак почна да се пълни. За решението на проблема беше извикан багер. С негова помощ аварийните екипи махнаха няколко бордюра от улицата, за да може водата да се изтича към игрището. Според Борис Костов, именно новия стадион е една от причините за наводнената улица. Много хубаво е направено всичко, обаче самата земя, дето изровиха я, събраха покрай улицата и това нещо затруднява оттичането, естественото оттичане на водата и се получава... Всичко ни идва в дворовете. Хората вътре, ето сега, аз горе-долу съм още тук, както ме виждате, но хората няма как да излезнат. Мокри са и са отчаяни. Още от вчера хората, които живеят в тази къща, са блокирани и не могат да излязат от дома си. Чак в Бояна работа. Аз няма как да отида. Няма как да го става, че има страх да не ми влезне в първи етаж. Да. Освен да отводнят къщите на хората, до края на деня екипите имат и задачата да пуснат пътя към Курил. Първата задача е да се отводни моста под, т.е. участъка под моста на Курил, за да възстановим движението на автобусите там. Те все още се движат по обходен маршрут. Става дума за автобусите 23 и 26. Автобус 70 до село Плана също все още се движи по съкратен маршрут заради паднали колони. Обявено е частично бедствено положение в град Батановци, селата Ярджеловци и Черна гора. Над 25 души от махалите Андрейна и Кадранови в Батановци бяха евакуирани. Каква е ситуацията в момента? Въпрос към Милена Кирова. Добър ден!
Добър ден от махалата Средорек на Батановци. Тук до 3 часа през нощта улиците, дворовете и мазетата на хората са били заляти от рано тази сутрин. Започна изпомпването с помощта на помпи, както и два пожарни автомобила. Като това, което каза кмета на Батановци пред екипа на БНТ, е, че причината за това, по думите му, поредно наводнение, е факта, че канализацията на Перник се фустява в река Струма и при всяко повишаване на нивото на река Струма се стига до такива наводнения, за които той многократно е сигнализирал отговорните институции. По думите му обаче, те са останали безотговорни към тази ситуация. Посочи и друг проблем, а именно безконтролното, по думите му, изпускане на язовир Студена, що се отнася до другите две махали, от които бяха евакуирани хора, то те са настанени при семействата си и при приятели. Все още не могат да се върнат в домовете си, защото нивото на водата е твърде високо. Очаква се в рамките на днешния ден там да бъде изпратена пожарна, за да започне изпомпването на водата и на място. Очакваме да пристигне тук и кмета на Перник. Вижте повече в репортажа. Безсънна нощ в Батановци. С спирането на дъжда идва и успокоението. Водата по улиците се оттича, а тази в мазетата и приземните етажи се изпомпва от рано сутринта. Цялата ми земя, житото за животните, царевицата. Всичко трябва да се изхвърли. Това са хиляди лева. Преди 10 години Десислава Рангелова преживява почти същия ужас. Тогава цялата къща била залята. Със страх наблюдавала ситуацията вчера. Посреща бедствието сама с двете си деца. Положението е, видяхте в мазето какво се случва. Цялото ми отопление отишло по дяволите. Не знам още как ще се отопляваме. По думите на кмета на Батановци, наводнението е било не толкова заради излизането на реката от коритото и колкото заради канализацията в града. Признава, че неведнъж е подавал сигнали за проблеми с реката. Задължително трябва да се изчистят коритата на реките Струма и Конска и да се укрепи дигата, за да може хората в 21 век да почнат да спят спокойно, защото те не спят. Те са вече наплашени. Днес ситуацията в село Ярджиловци също изглежда спокойна. Вече 20 години Влади живее в селото, в първата къща до реката. Всеки път, когато се вдигне нивото и водата подкопава основите на къщата му. Мазето се наводнява, подпочвената вода, като се дигне вътре, плува всичко. Подпорите на къщата стават направо страшно. Еш, какви пукнатини. Бърза реакция взехме. Господин Владимиров, кмета на Перник, веднага изпрати машини, багери, камиони, за да направим дига. Тя е затлачена. От години се опитваме да има някаква техника, която да я разтлачи. За съжаление, ефектът е този. Всички пострадали хора имат уверението, че държавата ще покрие щетите. Извънредна среща при премиера заради усложнената метеорологична обстановка. Борисов събра министри и столичния кмет, които му докладваха, че ситуацията в страната се нормализира. Максимално бързо фонда за бедствия и аварии, когато кметовете са готови да се подпомогнат. Полицейските патрули да отиват на всяка, където има срутище, паднали камъни или течаща вода, като снощи, да сигнализират предварително хората, че има по-опасен участък от пътя. Пожарната отводнява, оказва съдействие, където има нужда. Наводненията се дължат на некомпетентното и безхабарно управление и на корупция и на безнаказаността в водния сектор. Това написа в профила си във Фейсбук лидерът на БСП Корнелия Нинова. По думите и ГЕРБ създали проблема и нямало да го решат. Нинова предлага и 5 стъпки за решаване на проблема. Днес президентът Румен Радев приема на Дондуков 2 парламентарно представените политически партии за консултации във връзка с организацията и провеждането на предстоящите парламентарни избори в условията на пандемия. До този час президентът се срещна с представители на ГЕРБ и БСП. А как протекоха разговорите? Подробностите сега от Вера Александрова. Добър ден! Добър ден! В разговора с ГЕРБ беше подчертано, че всички се стремят към честни и демократични избори, както и да се осигури правото на глас на всички, както и здравето на всички, които ще стигнат до урните в изборния ден. От ГЕРБ подчертаха, че и те са за избиране на един честен, демократичен нов парламент.
Стана ясно, че от ГЕРБ подготвят промени в изборния кодекс, които да гарантират правото на глас на всички хора, които ще бъдат в болница или ще са под карантина в изборния ден. От ГЕРБ не приемат, както те ги нарекоха, екзотични идеи, като гласуването по пощата. Председателят на парламента Цвета Караянчева и президентът Румен Радев си размениха остри реплики за това, кой създава недоверие в изборния процес. Чуйте ги. Последните месеци в публичното пространство се насажда едно твърдение, че едва ли не предстоящите избори ще бъдат манипулирани. За съжаление, господин президент, вие също участвате в такова говорене. Вашия бивш съпартиец и част от ръководството на ГЕРБ, господин Цветан Цветанов, каза, че такива манипулации съществуват. Не знам какво имал точно предвид, но той изхожда явно от своя бивш опит. Аз смятам, че това, около което трябва да се концентрираме, е здравната сигурност. Всякакви относително екзотични идеи за промяна на изборният кодекс. Непосредствено преди датата на изборите, ние като най-голямата парламентарна група в 44-то Народно събрание смятаме за неприемливи. Да отчитаме все пак и тези близо 2 милиона българи зад граница. Те се сблъскват с огромни проблеми. Не случайно се предлага гласуване по пощата. Вие ги наричате екзотични идеи. Аз мога да нарека екзотична идея да се напише конституция за един ден и да се представи в българския парламент. Срещата с БСП започна с уточняване на взаимоотношенията между БСП и президентската двойка. Корнелия Нинова поиска публично да се изясни има ли война между президента Румен Радев и БСП. Чуйте. Ние не воюваме с президента и с президентската институция и тук с моите заместници в партията и в парламентарната група бихме искали да чуем вашето мнение по този въпрос. Воюва ли президентската институция с Българската социалистическа партия, да затворим тази тема и да разговаряме по същество за проблемите на България. Аз не искам да разсевам нищо, понеже никога с госпожа Йотова не сме давали някакъв повод, че не имаме особено отношение, някакъв раздор с Българската социалистическа партия. Напротив, навсякъде, където ходим из страната, и аз и госпожа Йотова, имаме изключително радушно посрещане и открит диалог и комуникация с всички български социалисти. Ние сме подкрепени и издигнати от Българската социалистическа партия. Ние сме поели съответно ангажимент да представляваме тези хора в техните надежди за една по-справедлива, по-успешна България. И никога с госпожа Йотова по никакъв повод ние не сме отстъпвали от този свой ангажимент. Аз съм от хората, които не забравям откъде съм тръгнал, госпожо Нинова, и нямам никакво намерение да се отказвам от тази си принадлежност. Сред предложенията на БСП за промени в изборното законодателство са въвеждане на активна регистрация, за да се изчистят избирателните списъци от мъртви души. Подкрепяте да има видеонаблюдение при броенето на бюлетините и оформянето на протоколите от гласуване. Смятат, че гласуване по пощата може да се въведе едва след като има активна регистрация. В 12 часа започна срещата с ДПС. От парламентарно представените политически сили само от Обединените патриоти не са потвърдили, че ще участват в днешните консултации. Варя Александрова за консултациите при президента. Предстоящите избори ще бъдат по-скъпи заради мерките за сигурност, казва в денят започва председателят на ЦИК Александър Андреев. Колкото до машинното гласуване, то ще струва около 43 милиона лева. Не се предвижда гласуване по пощата на тези избори, а за електронното гласуване законодателят ще реши, ще се въведе ли то евентуално за следващите избори. Андреев коментира и подвижните секции за карантинираните. Не може без необходимите промени в изборният кодекс да бъде допуснато гласуването на карантинираните, т.е. поставените под изолация поради заболяване или поради това, че те са били контактни с подвижни избирателни кутии, ако не се въведат необходимите промени в изборният кодекс. И това са промени, които са свързани с не само с един текст, а това са редица други текстове, свързани с сроковете, в които трябва да бъдат подадени заявления. Документите, с които се удостоверява, че лицето е под карантина. Тоест, редица други текстове, които са свързани с процесът на гласуване с подвижна избирателна кутия.
Засилени мерки за сигурност в Вашингтон преди церемонията по встъпването в длъжност на Джо Байден. Сегашният американски президент одобри въвеждането на извънредно положение в града. В Конгреса продължават опитите на демократите за отстраняването на Доналд Тръмп от Белия дом. До встъпването в длъжност на новия американски президент, административните сгради, ресторантите и магазините в района на Белия дом и Конгреса ще бъдат затворени. 15 000 войници ще следят за реда във Вашингтон. ФБР предупреди заготвени въоръжени протести на крайно десни в цялата страна. Адам Джонсън, който беше заснет да отнася председателската трибуна при штурма на Капитолия, се яви пред съда. 36-годишният мъж беше пуснат под гаранция от 25 000 долара. Днес демократите отново ще се опитат да прокарат резолюцията, която призовава, позовавайки се на 25-та поправка, вицепрезидентът Майк Пенс да отстрани Тръмп от Белия дом. Вчера републиканците успяха да блокират резолюцията. Ако днес бъде гласувана, Пенс ще има 24 часа да отговори. Вотът по импичмент може да се проведе още в сряда. Демократите в камерата на представителите вече внесоха обвинителни акт за отстраняването на президента. Обвинението към него е подстрекаване към метеж. Ако не действаме, ще се провалим. Трябва да свършим нашата работа като американци. Много от жителите на Вашингтон подкрепят действията на демократите за отстраняването на Тръмп. За привържениците на Тръмп обаче усилията на демократите са обречени на пълен провал. Пълно губене на време. Преди часове телевизионни камери заснеха Майк Пенс да посещава Белия дом. Тръмп и Пенс не бяха общували от 6 декември, когато протестиращи нахлуха в Капитолия. И още една тема от Съединените американски щати. Дни преди встъпването в длъжност на новия американски президент, за първи път от 70 години трябваше да бъде екзекутирана жена. Присъдата на Лиза Монгомери трябваше да бъде извършена днес, но беше отложена часове преди да бъде изпълнена. Лиза беше призната за виновна за убийството на бременна жена през 2004 година. Осъдената твърдеше, че детето в утробата е нейно. За сега не е обявена нова дата за екзекуция. Още проверена информация ще намерите на сайта ни bnetnews.bg. Приятен следобед!